края на миналата седмица си отиде един човек, който аз за кратко имах като ментор, а за много други хора е бил освен това и приятел, вдъхновение. Всъщност това видео не е за него, това видео е за мен. То ме накара да осъзная, че всъщност няма никакъв смисъл да отлагам проекти, които съм започнала да обмислям в други времена и които винаги съм искала да са абсолютно перфектни. Това е причината, поради която сега обявявам за отворен курса за обучение как да направим сами уебсайта си с WordPress, който всъщност замислям от миналата година лятото. Някои са чували за него, други сега виждат за пръв път. Ще оставя линка долу. Искам да ви поканя най-малко да се запознаете с информацията. Курсът е безплатен, с единствено условие да си вземете хостинг при мен, за да мога да контролирам, докато правите сайтовете си, това, което вършите. И така, чукнете един поглед отдолу и ще продължим да говорим.